Здравейте! Това е част от предстоящата ни книга «Избори. България. Европа. 2023 година». Предсказание от три ясновидки за Румен Радев, президент на България. Здраве, бизнес и ясновидски предсказания за всеки месец от годината 2023 година. Колко партии ще стигнат до финала на избори 2023, десни и леви? Възход на България – кога? Вътрешен ред – заплаха за газова връзка – кога? Война и бизнес – преврат и тероризъм – кога? Кой ще бъде следващия президент на България? Инфлация – кога ще се успокои? Кога войната от Украина ще влезе в България? Сергей Станишев и ролята му в политиката – кога ще се завърне и като какъв? От ясновидка Димитринка Стайкова. Ясновидска къща Димитринка Стайкова и дъщери – Стоянка и Евелина Стайкова. От Европа – България – Варна. Румен Радев, президент на България. Заплахи, бизнес, проблеми, договорки. Кога България се включва в военни действия? Предсказания. Февруари 4, 2023 година от ясновидка Стоянка Стайкова. Румен Радев, президент на България. Предсказания. Февруари 4, 2023 от ясновидка Евелина Стайкова. Очаквайте скоро новата ни книга. Избори, България, Европа, 2023. Предсказания от три ясновидки за Румен Радев, президент на България. Посетете нашия магазин за електронни книги с ясновидски предсказания на ясновидска къща Димитринка Стайкова и дъщери Стоянка и Евелина Стайкова от Европа, България, Варна. Клервоянт, Димитринка Стайкова, .webly.com